Тук точно на брега. Ето където е брега, откъдето идват лодките. И следващата група са тези, които почистват рибата. И започват да чистят. И като почистват, гладни туристи или хора като ресторантьори идват и започват да купуват. Тази е голема риба. Тази е някаква друга риба. Ето е и туната. Туната къде е подредена. Красива и яка туна, огромна. Туна фиш. Тон фиш, риба тон.